пълна и се притесних, защото установих, че е малка за Емилия. Може би трябваше наистина в голямата зала. Следващия път има едно ново. Единственото нещо, което искам да кажа, и затова репликирах позад, защото беше важно да се знае, че този конкурс е много престижен. Аз имах щастието да участвам в него в първата му година. Няма да казвам коя е, защото беше много отдавна и все още бях млада поетеса. Но аз лично съм имала честа да журирам Емилия в един анонимен национален конкурс за поезия. И факта, че нейните стихове бяха отличени, между другото, тук са други двама лауреати на този конкурс. Когато отворихме пликовете с имената, установихме, че това са те. Журито беше единодушно и нямаше разногласие за това, кого трябва да класира. Всъщност ние класирахме стихотворения, не автори. Впоследствие разбрахме, че са те. Говоря за националния конкурс Искрина Бяла. Това, което исках да кажа всъщност на Емилия, освен добре дошла, защото съжалявам, закъснях за откриването, но имах гости от София, знаете, варненско лято. Всички колеги от София искат да пребивават тук по това време. Добре дошла в нашето пространство, надявам се да се чувстваш уютно. Печелила си награда от един от най-престижните литературни конкурси. Не един-два, спомням си и Море, Бургас, нали? Ако съм права.